На кафе по Нова телевизия, освен Гала и Джуджи, се е появила още една писана. Това е сега. Ето е принцесата. Мец, чакай сега пак да обявя, че имаме 4 котета, които са много сладки, обаче понеже ни станаха много котките в студиото, така ги подаряваме някой, ако иска. За сега ми се... Извиняйте, не разбрах само коя от всички мацки подаряват. Сега ми се е обадил Цветелин Кънчев за едно котенце. С удоволствие му го подаряваме и предлагам от сега да го кръстим Рома. Котето. Или Рома. Еми, Рома върви и Рома върви. Мъж, жена, всичко. Котката май не е съгласна да правят детето и Ромче. Щом чу новината, веднага тръгна да мести котилото. Но пък се оказа, че работи на кафе по специалността си. Вижте, котката носи мишка. Тя трябва да носи мишка. Други причини. Ами майка е, деца има да храни. Не може да живее само на кафе. Много е бълъжка. Извинявайте, просто видяхме котката в студиото ни, която носи мишка и не се ужасихме. Вместо да се ужасяват, най-добре да я пратят в парламента. Там, както знаем от Виктор Николаев, има сериозен проблем с гризачите. Вие всеки ден можете ли като мишки се тръгвате от Народното събрание по този унизителен и позорен начин? Гала, пращай котката на барикадите. Ето е принцесата. Мец! Посрещайте господарите на ефира, Васил Василев Зуека и Димитър Рачко. Здравейте, господи, приятели! Благодарим ви! Както обикновено започваме с новините. Молим! Мерси! Мерсаж! Според промени в закона за митниците, митничарите трябва да декларират, освен своето имотно състояние, и това на родата си. Нищо чудно в следващите дни да се появят обяви от типа спешно търся рода почасово. Има ли свободно? Руската църква пусна календар с лика на Сталин. Като разбрал това, другарят Путин поиска от руското духовенство календар и с неговия лик. Оттам отговорили: Владир? Оттам отговорили: Владимир Владимирович, вие не сте за календар, вие сте за икона. От Агенцията за закрила на детето поискаха да бъдат върнати училищните лекари. Това е още едно доказателство, че образованието ни се нуждае от спешно лечение. А сега тук ще паркират трите джипита само по кацинки. Бики, Ками и Бети. Some guys like to sweet talk, and others they like to tease. Tie my hand behind my back, and ooh, I'm in ecstasy. Don't stop me with kisses. I can get that from my sisters. Before I get too cranky, you better like hanky panky. Nothing like a good spanky. Don't take out your handkerchiefs. I don't wanna cry. I just wanna hanky panky guy. Бики, Ками и Бети. Момичета, като ви гледам, направо изгубвам ума и дума. Зуек, аз загубвам самообладание, да ти кажеш. А ти знаеш ли кой въобще не губи самообладание? Кой? Кой, Верачков? Българските политици! Не си прав. Мико са в самолет. Ако са на определена височина, там губят рязко самообладание. Както е в нашата нова рубрика Кратун Нетворк. Депутати, след малко. А сега е време на тая А сега е време да ги видим в действие. Заставаме лице в лице с Лиляна Павлова,
която цитира една от най-значимите политически фигури в световен мащаб. И само да цитирам Индира Ганди. Той казва, хората се делят на две категории. Тези, които работят, тези, които вършат работа и тези, които си приписват чуждите заслуги. А има и трета категория. Тези, които бъркат пола на великите личности. Слава Богу, аз Финално изречение. Първата част, но очевидно тя е от втората част. Много и други теми, но пак ще дойдете, ще говорим. Очевидно грешката на Павлова не направи абсолютно никакво впечатление на авторитетните водещи. И само да цитирам Индира Ганди. Той казва, хората се делят на две категории. И само да изясним, Индира Ганди не е той, а тя, защото е жена. И то е една от най-значимите жени в историята на света от 20 век. Именно за това кавалерът на перото Паун Цонев се възмути от незнанието на бившата министърка в предаването тази неделя. Скоро чух една Лиляна Павлова, тази бившата вице-премьер, каза, че Индира Ганди е мъж. Така е, господин Цонев. Грамотността и знанието гарантират точност в изказванията на политиците. Браво! Но това е невероятно. Как ще кажеш Индира Ганди? Баща и Махатма Ганди е мъж. Тя е жена. Тя е емблематична фигура на 20 век. Да, господин Паун Цонев разпери преждевременно перата на знанието, но се насъди сам на пачи яйца. Баща и Махатма Ганди е мъж. Махатма Ганди не е нито баща на Индира Ганди, нито има родствена връзка с нея. Баща й се казва Джавахарлал Неру, а великата дама придобива фамилията Ганди, след като се омъжва за Фероз Ганди. Това е просто толкова невероятно, че не знам как да го коментирам. Коментарите са излишни. Нужна ви е единствена осведоменост, когато боравите с исторически факти, като мен. Това е просто толкова невероятно, че не знам как да го коментирам. Толкова ли невероятно пак, че и Делян Пеевски по същата логика в парламента? Ето, че и в това студио фактологическата грешка бе подмината. Дали от незнание или от нехайство, не знаем. Но в нашата държава всичко е възможно. Както викаш, он е един мъж и не е чунея, вика и гати държавата, щом аз си бях вице-премьер. Зоек, за мен Индира Ганди винаги е бил като роден баща, искам да ти кажа. Да, за мен това не знам така така го чувствам. Аз пък така чувствам Маргарет Тачър. Той жесток мъж. Той е най-железен, той по-железен от него няма. Така е, желязна логика, Василев. Благодаря ви. Разбрахме кой е световната политика. Сега да видим какво е положението в родната политика. Ваканцията на родните ни политици свърши, значи хаосът продължава с пълна сила. Кой хаос? Чакай се, кой хаос имаш предвид? В главите им ли? И него има предвид. Да. Ние вече можем да надвикнем директно в депутатските размисли с нашата нова рубрика Кратун Нетворк.
Тук, скъпи приятели, ще разбираме винаги какво си мислят нашите родни политици. Още един повод да внимават. От тук нататък вече няма да има скрито покрито в парламента. Скъпи приятели, получихме многобройни сигнали от наши зрители за една опасност, която дебне в центъра на София. Повече подробности от нашия репортер Влади Василев. Влади, сложи ли каската? То не е с каска, бе, мушмурот, то е с каскет. Какъв е проблемът? Защо се обрахтахме господаря на ефира? Ами проблема, както всички виждаме, тук има две сгради, които са опасен имот, поне тук според нас и наоколо живеещите. Към общината се обърнахме, оттам извинението, нали, че било частен имот, че не може ли да вземат никакви мерки, което според мен не е така, защото всички помним на Лабин случая, където загинаха двете момичета при няколко години. Тогава взеха мерки с някаква програма, която да обезопасява или да събаря опасни имоти. Тук това има жалби подавани в продължение на години, никакви мерки не са взети. Става ли са някакви инциденти? Постоянно стават инциденти. Миналата година на 31 декември се запали половината от къщата. Тя още не е паднала, седи в някакво такова висящо положение. В другата част от къщата живеят хора. Има инциденти постоянно. Тоест къщата е обитана в момента от бездомни хора? Да, бездомни хора живеят в къщата определено, но тя си определено много опасна. Както за самите тях, така и за минаващите по улицата. За всичките има малки деца, тук опитват се да си играят или направо си е много опасно. Вие подавали ли сте някакви жалби? Подавани са жалби, лично аз не, но от живеещите наоколо от преди години има подавани жалби. Изпратили сме ги, мисля, че на електронната поща, с снимки заедно, но обаждал съм се аз лично в общината. Също така на социалните, които са длъжни да се погрижат за тия хора, които живеят вътре по някакъв начин. Също от тях реакцията беше: извънете, вижте дали има хора там и ни се обадете, за да дойдем. Никой не взима мерки. Тук да, трябва да се тичаме като глава и при положение, че си имаме работа завършили, за да може социалните да ги изкараме от удобните им столове, да дойдат да вземат, да направят нещо, което не е правилно. Вие какво бихте допълнили като така живеещи в този район? Ами ние майките сме притеснени тук да пускаме децата да си играят, трябва да вкъщи да се стоят, защото около тези сгради наистина е много опасно. Тебе страх ли те да си играеш тук? Да. Падат тухли, къща за всеки момент може да падне. А сега, скъпи приятели, предлагам да видим отвътре как изглежда тази къща. Има ли някой тук? Добър ден! Извинете, бихте ли ни казали, не ви ли е страх да живеете в тази къща? Тя е пред срутване. Бихте могли да пострадате. Нямаме отговор. Миризмата, която се носи от тази къща е ужасна. Мирише на дим. Стените, както виждате, са олющени. Би могло всеки момент да се срути, да падне опасен предмет. Обаче хора обитават това пространство. Скъпи приятели, показахме ви поредния абсурд пред това в центъра на София. Предстои да попитаме хората от общината кога ще вземат мерки и кога проблемът ще бъде решен. Това е сега от нас за господар на ефира Влади Василев. Наистина е абсурдно в центъра на столицата да има риск за живота на нашите деца. Очакваме да видим какво ще предприеме Столична община по казуса. Да, надяваме се това да стане колко си може по-скоро, за да не се окаже отново, че мерки се взимат. След като вече е станала беля. А ние в България, както знаем и както е известно, сме специалисти, даже царе по билите. Даже има една фраза за това. Гледам и не вярвам на ушите си. Нали? На третото място са Панайоти и Елза Парини. Случайно настанени един до друг на коледната трапеза при Николета Лозанова. И аз там съм до него. Мога да си го пипкам, да си го галя, да си му бъркам гащички. Ами да, всички неща, които обичаят изисква. Все пак Коледата трябва да се отпразнува. Мога да си го пипкам, да си го галя, да си му бъркам в гащичките. Обаче много си... Много съм напръщял. Добре изглежда, нали? Където му пораснали вече? Да, много ги дърпаш. Ми просто чудни гости за празника. Чудесни! И двамата са напращели от остроумие и изискани маниери. Боже. Много така ли с тези работи, много голям тарикат. Браво съм станала секс-бомб. Елза и Пацо явно буйно се наслаждават на взаимната си компания, но извън кадър стават още по-разкрепостени. Обаче скъсан ти е чорпогашник. Мило, скъсана ти е фантазията, всичко ми е скъсано. И двамата са скъсани на изпита по елементарно възпитание.
Ма постоянно ме гледаш между краката. Искаш да видиш наденицката. Боже, нищо не липса на тази празнична трапеза. Нито бахор, нито наденичка, нито откровенни простотии. Ма постоянно ме гледаш между краката. Искаш да видиш наденицката. Госпожа Миглена Ангелова не издържа на изкушението и също се включи в елегантния разговор. Да, може би пости още. Между другото се обръзва, ще скажат да те ударя с палката или по устата. Палката имаш предвид, Пацо. Както винаги, госпожа Ангелова ще разчепка темата до край, а Пацо ще развърти палката. Коя палката имаш предвид, Пацо? Мухоморка. Мухоморката е правилният вариант. Правилно. Това е коледният дух според поверително от НЛ. Да сме живи и здрави и да не вярваме на ушите си. На второто място е щурмата група варненци срещу сградата на областната управа в първите дни на новата година. Призивите са към областния управител Великов от ДПС, защото е отменил сесия на Общинския съвет и е осуетил преименуването на 215 местности с турски имена. Политиците в България в тази тежка обстановка трябва да имат преди всичко топки. Определено този областен управител няма топки. За да се уверят в това твърдение, протестиращите го извикаха да слезе при тях, но той пък реши да си покани само 3. Рекоха и щурмуваха заветния хълм. Най-смелото сърце на Варна се оказа общинския съветник от ВМРО Костадин Костадинов. Не е хулиганство. Не е хулиганство. Хулиганство е когато един областен управител не спазва закона. Не го спазваш. Под напора на народните маси, областният управител предпочете да се оттегли в кабинета си, но и там му се наложи да вика полиция. Ето ти една оставка, искам да я разпишеш. Действай. Ние сме хората, които идваме да ти искаме оставката. Полиция, тук има ли всъщност тези хулигански действия да бъдат? Хулигански действия да искаме оставката. Оставка така и не беше подписана, а националистическите действия продължиха с изсипване на пълен чувал с фесове. И после засекате ли го това сритането специално? Защото и това е хулиганство и призвавам полицията да си предприеме съответните действия. Така ли? Изсипването на тези фесове тук е подритването в краката ни е хулигански действия на господин Костадинов. Вместо да им се налага да правят уборка, можеха да измислят по-демократичен протест от щурмуване на обществени сгради и ритане на фесове. Зуек! Ето ти една оставка, искам да ме разпишеш. Няма да разпиша. Ето ти една оставка, искам да ме разпишеш. Прибери си вирисиите. Положението във Варна ми напомня за нахлуването в Зимния дворец по време на Октомврийската революция. Кога ти се родил? Ти беше роден по време на Октомврийската? Само залпа на крайцера Аврора липсваше. Да, не съм бил роден. Крайцер няма. Ма има багер. В първата позиция на гледаме ли варям на ушите си. Страшно. Какво се случи на връх Йорданов ден в Чепеларе, ще видим веднага след нашата реклама. След рекламите! Абе, искам да питам. Питай ме! Ти скачал ли си в ледените води на Богоявление, за да вадиш кръста? Скочих веднъж, Зоек. Да? Ама останах без кръст, да ти кажа. Но пък си извадих и си аз. Бъркам, гледам и си аз. Ами, защото не си взел пример от хората в Чепеларе. Там вадят кръста с багер. Хайде! На първото място, в първото за годината издание на рубриката ни за резили и нелепици, гордо се изправи Йорданов ден по Чепеларски. След 5 часа неуспешно търсене на кръста,
чепеларци включаха в операцията и тежка строителна техника. Или, с други думи, вадиха кръста с багер. Очевидно в Чепеларе фолклорните традиции съвсем са се автоматизирали. При нас пристигна и снимка на чепеларски коледари. Говори се, че в Чепеларе били толкова напреднали с материала, че след като на Йорданов ден вадили кръста с багер, на прошка щели да въртят халвата с кран и да точат баницата с валяк. Да ви е сладко. Мерси! Говори се, че в крайна сметка кръста в Чепеларе го е извадил гробаря Бай Петко. Да! Бай Петко извадил кръста в Чепеларе, гробаря. Той продължил да копае дори след като багера се изморил. Браво, Бай Петко! А сега е ред да поздравим неуморният Мартин Петров и легендата от САЩ 94-та Даниел Боримиров. Днес и двамата имат рожден ден, да сте живи и здрави! Това беше всичко от нас. Останете с програмата на Нова телевизия. Не пропускайте и новините, както и танца на Вики, Ками и Пепи.